една схема, това трябва да се измисли заедно между двете министерства. Не може ли децата да плащат цена? Посетете dexcom.com още сега. Гласът на България. Аз вече в 20 часа по BTV. Абе, протестантен ли е, не ми го хвали. Сега истината е, че протестантите са направили много за спасяване на българи, за изучаване на българчета, за издаване на Библията, скоро говорих и тя оттатък и така нататък, ама народа си има едно ново. Една история, не знам дали съм ви разказвал, при 10-12 години в Пловдив пристигат двама американски ротарианци. Не знам, спарили ли я, мъж и жена пенсионери. Той е бил, разказваше човек, аз съм срещал с тях. Той е воювал във Виетнам, след това е станал учител и тя учителка. И сега пенсионери се занимават с благотворителност. И прочели някъде, от едно градче американско, че в България не достигат детските градини. И решили в това градче. Лотарианците и не само те, предполагам, да събират пари и да оборудват една-две детски градини за българчетата на другия край на света. Представете си България да събират пари за детска градина за Буркина Фасо. Абсурд! Но хората събрали 50 000 долара. И пристигат те, обиколили тук-таме и наели една къща, която е до тази евангелистка църква. Ли? Дали не е на Леди Странкорт, не знам, горе на Сахата. Къщата е на църквата, но иначе хората нямат нищо общо с църквата. И купуват мебели, боядисват, доброволен труд. И аз съм ходил една събота и аз боядисвах и носих като доброволен, да направя и аз нещо за дечицата. Не за друго, че съм голям доброволен, защото ме хвана срам, че дошли от Америка хора да ни работят, а тук няма кой да им помогне. И след това се събрахме там хора около тази мистива българи, как да се развие нататък. И един уважаван пловдивчанин от стар род вика, беди сега какво. Баба ми е казвала, чуеш ли за протестанти, бягай по-далече, дай да се измъкнем ние от тази благотворителна американска акция. Баба му била казвала, е, това е. Не за друго, че съм голям доброволец, защото ме хвана срам, че дошли от Америка хора да ни работят, а тук няма кой да им помогне.